Ние имаме договор между нас отскоро и не мисля, че този договор новия ще се отрази на нашия договор, защото в самия проект на договор между Република Македония и Гърция, Република Гърция има разпоредба, която казва, че нищо в него не може да противоречи на вече подписани преди това двустранни договори. Така че мисля, че и двата договора са много важни и ние полагаме всички усилия и правим всичко възможно и даваме цялата подкрепа на края на месеца, първия съвет, който аз председателствам е 26 юни сега, след което на 29 и 30 юни е Европейския съвет, Република Македония да започне преговори за членство. Това е нашата цел. И виждате след подписването на договора между нас, колко повече търговия, колко повече бизнес и колко повече туристи имаме между двете държави. Това е начинът да бъдем заедно и да работим заедно за общото европейско бъдеще. Ние сме готови да продължим да подкрепяме и ще го правим и след нашето председателство. Така че убедена съм, че това трябва да се случи. Това е най-доброто, което може да очаква от гражданите.